От робили мені воду і шукали трубу, щоб поміняти, бо 30 років ніхто не користувався. В общем, отаке мені наробили. Ну, та понятно, ну а що, а як інакше? О, тепер мені треба то все вирівняти руками і посіяти травичку. В общем, сьогодні з донькою потихеньку, вон частинку розрівняли, вон там де вівці ходять. І потихеньку рухаємося до гори. Его. А спускам в YouTube нямаш Верно проблема? ли? Аз нямам YouTube. Няма кой да ме гледа. Ну, няма проблема спуск. Ми той Денислав има, ама А? сина ми има YouTube. Абе, по-добре не го пускай. Защото сина ми ще види, ще каже, и мъжа ми ще види. Сигурно ми ще каже, тъс пуснала се тук. Всичките по 5 минути. Търси го за себе си. Добра работа свършихме това. Нали? Да. Сега тръгна, почивай се. Колко стана часа? А? Часа? Не знам. О, то рано, 1 без 10. Рано, много рано. Сядай малко почив. Към центъра ще готуваш ли бе? Не знам. Отивай, айде, отивай. Або не знаеш, няма. Аз съм лично като долу. Може да флагу да свърда тъй. Той ли е работата? Да не ги да чукаме. Да. Я, чакал съм тук. Може го? Да. Ево количката не е слава. Нали? Къде да го замахне? На магазин. Скари. Няма слънце вече. Да. Махам тази шапка, че се изпочи цялата. Вито, аз съм до тук. Става? До тук съм, финиш. Добре, добре, няма проблем. Другата седмица пак, ако не си оправил това, пак ще дойде. Не, другата седмица още малко. После още по-малко. Да, да. То е много това място. Здрасте. Да, аз. Да. Не, малко по-малко. Много лето златно. Да се намакам. Ой, тежко. Тегаво, тегаво. Шапката си. То это?